Sobrou o chicken cake, que isso já foi. Vamos jogar, né? Já fugir, aí tem as graças. Como é que dá na van, se você não gosta de me jogar, eu estou perdendo o sistema. Ah, Ето кара се върне, това е съм добър, че съм дозна малка. Къде не е един на много види има един къде. За мен не е къде не е къде. За мен е къде си е един. Как се съвие? Не е потребна Малко внимание! Разрешете ми от името на ръководството на Бъдиотската конфедерация да открие празника на Лозара и да дадем първо правото на главния агроном на конфедерацията да зарежи и с това пожелаем през 1992 година да има голямо благородие. Днес, 14 феврари, е празника Трифон Зарезан. На този ден излизат хората по земята, зарязват за по-плодородна, по-богата, повече производство на грозде през годината. На този ден всички с музика, с веселие, пият и се веселят от ранна утрин до късна вечер. Ние тук сме събрали тази група, идваме на масива от 1000 декара на село Любеново. На този сорта тук е памет, да зарежеме аз зарязвам първи и те хората знаят как се реже, но нали, трябва един да зареже, не всички да можем, но един трябва да зареже. И с това нещо откривам празника Трифон Зарезан. Честито! На отрязаната главина. Пак по обичай, на отрязаната главина се залива с изкрящо вино. Слага се с месо, сланина, да бъде благодатна. Много, що снима това.
Много няма вид, много няма вид. Председател ме допълва, когато пръчката я завиваш и не се ступи, тази ще има берекет, ще има плодородие. И здраво вино сме допълва. Нека някой след мене, някой стар лозар, отиде в по-възрастта да зарежи тук, да участва в нашия ритуал. Дошъл с кучето за порция, бе. Да. Е, той взема това цяло, човечо. Румене, а в този взема днес да взимаш без пари? Thank you.
Вашето чайника! Наложи на мен, така ми се шига, и шига, заповядайте. Кой е той? Ти ли беше старе? Ти ли беше старе? Аз така. Да, сутрин разбрах една работа. Не знам дали е верно. Никой не си ма черпял. На тая дата се заблизила на дата. Браво! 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 Браво!